Казвам се Олга Минева и съм водена от патологичното вярване, че всеки от нас има силата да променя животи и най-вече живота си. Сбъдвам това вярване с призванието си на психолог. Завърших университета в Хайдълберг и University of London и се завърнах в България, защото тук имам много причини да мечтая и сили да сбъдвам. България ме среща с съмишленици, изненадва ме и ме кара да се чувствам част от една по-голяма и смислена промяна. Виждаме в екипите, които подкрепям като организационен консултант, а още повече в каузите, с които живея. Именно желанието за промяна доведе и до създаването на Фондация Improve преди почти 5 години. Мисията ни е да повишим осъзнатостта към най-ранните прояви на насилие във взаимоотношенията, да променяме обществените нагласи, както и да подкрепяме жени и момичета, преживели насилие. В лицето на жените Survivors и на целия ни екип откривам ежедневно примери, че всеки от нас може да е част от промяната на нечий живот. Днес вече виждам себе си не просто като завърнала се, а като износител на вяра и сила. Използвам всеки международен проект, в който работя, за да пренасям нашия местен опит и заряд навън и усещането е прекрасно. Казвам се Ники Стоичков, продуцент, режисьор и нестихващ оптимист. Минах през професионалния спорт, корпоративния свят, вкусих и от неуспеха на няколко стартъп проекта, за да стигна до голямата си страст и мисия в живота – киното. Преди 9 години създадох платформата за късометражно българско кино на Oblink, която през годините се разви в продуцентска компания и сега седи зад успешните заглавия като Доза щастие, Диада, 13 август, това, което остава. Киното, независимо дали пресъздава реалността, в която живеем, или ни потапя в нова и непозната вселена, то винаги предоставя такава гледна точка, която е толкова емоционална за публиката, че понякога може да повлияе на човек и да промени мирогледа му. Искрено вярвам в това и също така, че създаването на един филм най-важният актив е екипът. Когато един екип се ръководи от любов, честност и отдаденост, резултатът винаги ще бъде удовлетворяващ. След това ни остава единствената задача този филм да стигне до максимално много хора. Очаквах тая среща толкова дълго. И аз, Илиански, и аз. Наистина нямах търпение да седнете на тези два стола. С теб се запознаваме сега, с теб вече се познаваме, но и двамата ви усещам изключително близки. Добре дошли, Оля и Ники. Здравейте и от мен. Аз много се вълнувам и се възхищавам и на двама ви, защото и двамата виждате вдъхновение, страст на места, където повечето хора виждат проблеми. Ники, този ентусиазъм и хъс при тебе, предполагам, че може би от така дългите години професионален спорт, защото едва ли от царевицата на пара. Ами, най-вероятно от спорта, да. Той учи на дисциплина и учи на това да човек да не се отказва. Ти какво си тренирал? Вдигане на тежести. Колко години? 9. Републикански шампион за мъже съм дори. Ето откъде започва още хвърчащата кариера на Ники. Страхотно. На 172. Килограма, 172 килограма. Мещангите са ми скрита страст само. Да, бе. Това обяснява. Първа пресечна точка имаме. Да. А добре, а после какво учиш в университета, Ники? Компютърни системи и технологии. Щангист, програмист. Програмист, да. Ама кога разбра, че това всъщност не е твоето? След като трябваше да се откаже от штангите поради непредвидени обстоятелства, реших, че трябва да намеря нещо друго, което да е толкова голяма страст за мене, тъй като това е нещо, което баща ми е дал. Той е професионален спортист, штангист, европейски световен шампион и той никога не е работил на практика. И това го е зародил в мене и аз трябваше да намеря новата страст в живота си и тя след няколко месеца търсене на себе си, реших, че то ще е кино, телевизия, нещо в тази посока.
А добре, така... какво беше това с царевицата? Аз не разбрах. Да, да, кажи ми царевицата. 6 години ми трябваше, за да започна да се доближа нещо свързано с кино и с телевизия, в което 6 години правих се възможни опити да се свържа с някой, така че се занимавам с тази сфера. И накрая почна да пада ентусиазма и реших, че ще почна да направя някакви стартъпи, да тествам някакви неща. И с един приятел решихме, че ще си купим количка за царевица на пара. И си взехме, даже имахме място в Приморско. Три дена работи и приключиха неща. Успяхте ли да избиете инвестицията? Не. По няколко провалени стартъпа трябва преди задължително ти се получат нещата. То даже без един фалит до 30, те не те взимат на сериозно в щатите. Оля, как психологията си намери път в живота ти и се превърна в такова увличащо занимание, което променя живота на толкова много хора около теб? Не беше планирано, не мина през царевица, но съм пекла круасани и чавати до припадък. Така че имаше ръчен труд, трябва да има според мен в търсенето на себе си. Моята мечта беше да стана актриса. 3 години съм се занимавала с актьорско майсторство. Аз не съм в Русе, в този момент живеех. Идвах до София, си взема школата на Станиславски и викаме, ще съм пред камерата на Ники, не е зад нея. Мислех си, че това е единствения начин да стигнеш до душите на хората, да ги докоснеш, да си част от някаква по-дълбока част в живота им. И много случайно живота ме срещна благодарение на майка ми с една психоложка в онзи момент, т.е. това е 12-ти клас. Според мен майка ми тайно се казва, боже мой, не искам да става актриса. Това е тежък път, всички го знаем, не е лесно. Да. Тази дама някакви тестове ми направи, някакви анализи и ми каза, че това е много ценно, много нося някакъв заряд, за да го работя. И наистина любопитството ми се запали тогава. Аз не бях чувала за тази професия. Нали, в тези години психолог беше в моите очи и психолога в училище. Тоест някой, при който отиваш, ако си не послушал. Добре, да, учиш го, започваш така и корпоративно да катериш стълбичката. Как се роди импрув? Точно по корпоративната стълбичка се роди, защото видях, че абсолютно всеки човек има нужда от кауза в живота си. Виждах колко много хора срещам, които ги боли, че нямат смисъл. Т.е. имат едно чувство за загуба на смисъл, което е много опасно. И видях, че когато каузата по правилен начин я представиш на бизнеса, много по-устойчиво се случват неща. При мен беше започнал с друг тип сървайвери, сървайвери от онкозаболявания, младежи, които са се преборили с рака. Те носят толкова сила. И ако едно е да ги запознаеш с работодател и да кажеш, това са едни страшно ценни хора, които знаят защо обичат живота, дайте им шанс, нали, интервюирайте ги по друг начин. Ох, направо настръхвам, като и друго е да им кажеш, милите деца, помогнете им, дайте им шанс. В смисъл, това е една трагична линия, която... Ти започваш едно проучване много сериозно. 7 държави са в... 250 човека обхваща. Да, много голяма част психологията е свързана с това да мислиш много критично, всичко да са някакви хипотези, ти да ги тестваш. И аз исках да тествам хипотезата, къде сме нужни всъщност в тази тема с жените. Бидейки феминистка сама по себе си, не исках просто да действам на усет. И какво се случва всъщност, когато някоя жена потърси фондацията, се обърне към Improv? Ми, те по различен начин се свързват в годините с нас. Към ден днешен дори има случаи, в които жената просто не пише, им нужда да поговоря с някой. Тоест тя не знае дали има проблем. Просто вижда, че проблема не е нужно винаги да е видим и да е свързан с насинено око, с видимо физическо насилие. Да поговоря с някоя реплика, която вече отваря разговора за това да я свържим с жена сървайвър, с наш терапевт. Първата част от ранната превенция, където всъщност много ни помага изкуството, е точно това да махнем стигмата, да покажем, че няма теми, които са табу и едва ли не трябва да го говорим, да не наричаме жените жертви, да показваме точно смисъла на това да пребориш една такава трудност, а не да се убеждаваш, че не си в нея, не си попадал в нея. Основната линия, по която фондацията работи, е ранната превенция. Възможността жени, които се чувстват в риск, да потърсят подкрепа, съдействие или съвет. Разпознавайки сами сигналите за живот в токсична среда и опасност да станат жертва на домашно насилие. Като част от тази ранна превенция, екипът на Оля реализира канал във Viber с различни категории. Менторска подкрепа, правни съвети и реални споделени истории на жени, преминали през криза.
Към момента чатбота има над 50 000 последователи. Една общност от хора с мисия да променят средата и вместо върху думата жертва да се фокусират върху възможностите. А когато една жена стигне до Фундация Improv, по нейно желание тя се включва в групова терапия, след което сама избира как да продължи. Дали да се погрижи за себе си, работейки с коуч за кариерното си развитие, или самата тя да се превърне в ментор. Попадаш в нашия сайт, виждаш различни кампании, които сме правили и си казваш в единия сценарий, имаш фирма и си казваш, Боже, искам тези хора да дойдат и да говорят на моите служители, искам да помогна на хората в моята компания да разпознават такъв тип взаимоотношения дори в екипа си. Или си артист, което също ни се случва и ни казваш, бе, не съм се замислил, че моето изкуство е могъщо, че аз мога да докосна нечий живот, да го променям. Може си приятел, брат, съпруг, всякакви сценарии, включително Иляна е част от нашата кампания за мъжкото психично здраве. Включително сме имали и вече следим един случай, който се развива във времето. Имали сме мъже, които се свързвали с нас и се казвали, не се харесвам такъв, какъвто съм. Не искам да съм такъв. Помогнете ми. Темата с изкуството е много важна. Ще се върнем върху могъществото на изкуството. Ники, обаче, колко беше дълъг пътя преди No Blink да се превърне в този мащабен лейбъл, който има толкова различни разклонения на работа в момента? Ами, всичко тръгна с колегите от университета, в който учихме кино и телевизия в Нов български университет, където нашия професор Георги Диогеров толкова добре успя да ни сплути и правейки си първите филми, всеки от нас помагаше на всички останали. Ние накрая имахме 7 филма, късометражни студентски филма, които в края на първата година, които ние трябваше да намерим начин те да стигнат до повече хора. Защото влизайки в този момент за първи път в киното, видях, че на година се правят около 100 късометражни филма, от които 3 я види някой, я не. И аз си казаха, цяла година аз отделих да направя този първи филм и сега никой да не го види. Това направя някаква грехота. На първата прожекция колко човека събрахте? На първата прожекция в Дома на киното имахме 500 човека, при положение, че капацитет е 380 на залата. Буквално отваряш вратите, хората бяха до вратата. После тези 7 филма пък решихме да обиколиме страната, да ги покажем. Такова за първи път турне с късометражни филми. Имахме над 20 000 зрителя в рамките на една година. После направихме онлайн платформата с колегите, за да може хем да си качиме нашите филми и, нали, към този момент, занимавайки се от известно време с предприемачество, вече знаех максимата, че за да имаме ние успех, трябва да дигнем нивото въобще на случая на зрителите. Много хубава мисъл бях чул от един писател, още като се занимавах с писане, че когато се надигне вълната, тя повдига всички лодки. Именно. И не трябва да си ги мериме чий филм или чия книга или чий проект, чия фундация. Дигнали се вълната, тя ще помогне и на мен, и на теб, и на именно всичко. И за това искахме да съберем всички късометражни филми в една платформа, така че да има хората да разберат, че ги има тези филми, да ги гледат. Колко събрахте там? И над 220 филма имаме вече. Уха. И близо 4 милиона гледания. През 2018-та Ники за първи път прочита сценария за дебютната лента на Яна Титова «Доза щастие». И само няколко години след това студентската инициатива за късометражни филми прераства в платформата на българското кино, където в момента се съхранява всяко едно заглавие, произведено у нас. Дори и късометражни филми, правени преди 89-та година, които не се пазят в никой друг архив. Своеобразно хранилище на българското киноизкуство. Идея, която се ражда след като съдружник на Ники Стоичков става актьорът Алек Алексиев. Днес No Blink се развива в 4 основни направления. Продуциране на късометражни, пълнометражни и документални филми и сериали. Дистрибуция и разпространяване на български филми, стриминг платформа и създаване на видеосъдържание. Социалните теми вълнуват много No Blink. Теб самия, първо и вече като създател на No Blink. Доза щастие споменахме Диада, който съвсем скоро излезе по кината, все още се проектира. Трябва ли да има социална кауза един филм, за да бъде част от No Blink?
Ами не е задължително, ама се получава, че трябва да е така. Не е задължително. Наистина, може би просто сме такива хора, които правим с Алек и с другия ни съдружник Борислав, които много е силно застъпено в нас желанието наистина чрез изкуство да подпомагаме обществото и да развиваме обществото. И Диада, и Доза щастие са филм. 13 август също е филм. Най-новия ни късометражен филм, който е това, което остава. В момента върви кампания, провокирана от филма за войната по пътищата. Мария Бакалова, аз с Мария Бакалова в главната роля. Да. И Мария, да. Да, и под различна форма всичко по някакъв начин много се засили и от Доза щастие, защото след това ние направихме редица турнета, редица кампании за насилието, за превенцията от зависимост и друг тип социално ангажирани. Спомена Алек Алексиев и сега няма как да не ти го пуснем, за да видиш какво ни каза той, този шемет. Привет, казвам се Алек Алексиев и съм актьор и продуцент с момчето, което стои до теб. Николай Стоичков, по-скоро Ники Стоичков, както предпочита да му се изписва името в кредитите на филмите и навсякъде другаде. Сме съдружници в Ноублинк. С Ники ни запозна всъщност Яна Титова. И сякаш се замисля, тя е свързана с всичко в този свят, имам чувството. Малко преди да се запознаем с Ники, знам, че той разбираше от кино горе-долу нула. Бил гледал няколко филма май преди това. Чувал какво било камера. Това къде е шега, обаче къде е истина. Но Ники е един от хората, които с Яна сме си го говорили това нещо, че и тя има малко по-добро наблюдение, реално погледнато върху, нали, израстването и развитието му от първи курс до завършването на тяхната магистратура, за човек, който много бързо е изкачил много нива. Защото все пак Ники се занимава и с режисура и продължава да се занимава с режисура по-рядко. Има една пауза, но скоро това нещо предстои да приключи тази пауза. Между другото, баща му на Ники, то него трябва да го викнете, той е по-интересен от Ники, е абсолютната енциклопедия на българското кино. Изгледал е всеки филм по няколко пъти, може да ти ги изигра, да ти ги изцитира всичките. Любов към българското кино има господин Здравко Стоичков, нашият световен европейски шампион. Повдигане на тежест. Мисля, че някъде и там е някакси заложена любовта към българското кино от баща му. Виж сега, като си говорим с теб и ми изниква откъде тръгва всичко, защото Ники през залата после отива да работи като в корпорация. Осъзнава, че това не е неговото и открива всъщност какво го вълнува, какво може би го предизвиква. Той е много морален човек, което за мен ще е достатъчно, за да работя с него. Защото ако имаш морален и честен човек, оттам нататък всичко останало може да се разработва, да се развива, заедно да вървите напред, да си правите грешки, някакси да си се, нали, да си се провокирате. И тази му честност и моралност, която той носи и изповядва, нали, то е много рядко качество. То не знам дали е качество изобщо. По-скоро е избор, който човек прави. Защото в днешно време имаш много изкушения. Заедно това Ники може да се дразни понякога, ама аз плямпам повече, но това малко е нормално това. Нещо като сме на срещи, не мога да изтърпя дълга пауза. И ако примерно поема въздух и ударя 1-2 бита, и ако той не поеме до втория бит, аз продължавам. И се продължавам, не мога ме спреш. Нещо, какво да кажа още? Ники, тук сега Бени ме кара да правя нещо много неловко, да гледам в камерата и да ти кажа нещо. По-скоро пожелавам си на себе си, и на хората около теб, мисля, че това за всички важи, да запазиш това чувство на истинност, на честност и да не спираме, въпреки определена система и конюнктура и кофти хора, които се опитват да ни провокират в някакви пътища, дето ние не искаме да поемаме, да си останем верни на себе си. Защото само така ще можем да бъдем наистина свободни хора. И по-често да тренираш при баща ти. Колко много неща бяха казали от Алек. Значи, наистина, ние сме на срещи, аз по някакъв път, понеже той говори много бързо, и аз докато си поема въздух да започна да говори, той е казал 3 реплики, и аз тогава започвам. И то, обаче, винаги ми оставя такова, казва и обръща се към мен и аз почвам да говоря. Много хубаво да имаш с кого да се допълваш и да си довършвате изреченията, нали? Ами, да, наистина,
с Алек се намерихме, много сме различни. И принципите да си допълвате. Ние сме супер различни хора и по това по някой път и мен ме дразни, и него го дразни, то ги сме си го говорили това нещо. Mm. Но да имаш бизнес партньор, който да има сходни принципи, е направо богатство. Хачещи хора. Да. Говорим си и за изкуството. Това е така, може би, тънката червена линия, която се прокрадва в... Алек е в дебелата червена линия, която не свързва. Да. Той се е включвал в много кампании на... Алек е, дори беше един от мъжете актьори, които четоха истории на жени Survivors. Всъщност той беше първия, който чете историите от нашата изложба Побуждане между редовете. Но вие не се познавахте това? Не, не се познавахте. Нали? Не, сега не ви срещнахме. Сега се познахме. Обаче в гримьорната вече обменихме идеи. Имаме план за действие. Добре, а как изкуството се превърна в начин за превенция? Да, това е нещо, с което много се гордея. И превенцията означава да стигнеш до хора, които не те търсят. Тоест да си там, където, да си навсякъде. Имаме ранобудна коктейл, които са ни партията, барове, с съвети, с възможност да срещаш жените Survivors. И си казахме, трябва да влезем в киното, в кината. Живота ме срещна с изключително талантливия режисьор Сергей Желеско. Имахме супер партньорство в сътворяването на един кратък кинопроект с актрисата Диана Димитрова. И тогава осъзнахме колко нови публики доведе това при нас. Едната ми огромна радост и ежедневно се зареждаме от събирането на жените Survivors. Те са вече над 60. Споменахме ги няколко пъти. Да, хайде сега да видим една от тях. Искам. Ли, Любов? Здравейте, казвам се Любов. И с Оля се запознах преди 4 години, съвсем случайно, тъй като аз имах близка среща с насилие във връзка и имах нужда от голяма помощ, след като се измъкнах от нея. И всъщност мечтата ми беше някъде да съществува група от жени, които да споделят същата борба, мъка, кауза. Просто да има с кого да споделиш и да се почувстваш разбран. И съответно виждам реклама в социалните мрежи на Improve. Веднага пиша едно супер емоционално съобщение, в което обяснявам как това е все едно моята идея, моята мечта и много се радвам, че някой го е организирал. При което на мен ми звъни едно момиче, това се оказва Оля. И тя е супер ентусиазирана, значи ако вие сте чували Оля, просто не може да не се запалиш покрай нея за това, за което тя ти говори. И тя казва, да, ние тъкмо започваме, искаш ли да си в първата група, ела, ще се срещнем, ще ти разкажа всичко. Така че аз бях окей, веднага скачвам с двата крака. Тя някак си всички хора я познават. Аз досега, където и да съм споменала Improve за тези 4 години, всички са, да, Оля. Аз, да, Оля. Постоянно звъни и казва, тук се снима клип, тук ще правим предаване, тук сега има някакво друго участие и аз много държа вие да участвате. Винаги подкрепя нас всъщност. Тя иска да остане в сянка, за да бъдем ние напред, като хора, които всъщност се занимаваме с менторството, с грижите за другите. Оля изигра много важна роля, защото тя ми помогна да започна няколко много важни менторски програми, в които да разбера по-добре как работи един бизнес. И тя непрекъснато намира такива възможности за нас, за което сме изключително благодарни. Знам, познавам не едно и две момичета от Improve, които благодарение на такива програми са си намерили работа. Това за мен е някаква супер сила да си винаги навсякъде, за всички. Аз си се обаждам, много често си се шегуваме с нея, затова обаждам и се, Оле, можеш ли да говориш? Тя казва, да, мога да говоря. Ти на работа ли си? Ти на истинската ли работа си? Защото освен всичко останало, Оля си има истинска работа. Тя работи нещо. Освен да се грижи за нас и да намира подкрепа за Improve. Оле, за мен ти си свръхчовек. Аз изключително много ти се възхищавам и ти пожелавам да бъдеш супер щастлива. Надявам се, че си супер щастлива с нещата, които правиш и с каузата, за която се бориш, и ти пожелавам само да разтвориш още повече своите прекрасни златни криле и да продължаваш все нагоре.
Между другото, като каза Любов Криле, обичам те, Любов. Благодаря за всичко, което сподели. Те с момичетата ми подариха една картина с птица, която после си татуирах на ръката, за ужас на моята баба. Но наистина крилете са нещо, което много ми дават. Ти си помогнал, тя стартира бизнес с ролкови кънки и зала за ролкови кънки. Тя си го стартира сама. Какво си ми помогнал? Само събирам. Събирам правилните хора. Събираш правилните хора. Всъщност, над 60 сървайвърки са, айде да кажем, минали през Improv, но са работили заедно с вас и вие сте им помогнали. И всъщност човекът се освободи от токсичността в живота си, се оказа, че доста става. Те са, започват нови връзки, нови семейства, деца, бизнеси, супер успешни са. Кажи ми, какво се случва с момичетата? Само да кажа, сървайвърките, те наистина са не просто като някакъв скучен термин, ползватели на услуга. Да. Това са жени, които най-често идват с заявката, искам да помагам. Mm-hmm. И всъщност, благодарение на тях и на всички наши доброволци, терапевти, ежегодно над 100 жени, които са в ранната фаза, които се чуят какво ми се случва, има ли живот след това, в което съм, се вдъхновяват от ето такива хора и си казват, окей, ще направя крачката, ще изляза от тази връзка. Всъщност едно от най-сложните неща е жонглирането с многото топки, личното, професионалното, това, в което вижда смисъл, каузите, променянето на обществото, нагласите, стереотипите, разбиването. Цялото това събрано в 24 часа. Лошо ми стана. Да, особено по празници предполагам, че е трудно. Ти искаш да си семейство и също време получаваш сигнал, запитване от жена, която страда, а вие не сте кризисен център. Точно така. Ми, не случайно водим и толкова голяма битка. Последните години всички организации, които се занимаваме с тази тема, ти го каза, когато вълната се вдигне, се дигат всички лодки. Ние много се борим за това да има повече кризисни институции, повече държавни ресурси да се вложат в кризисната подкрепа, защото ние, които сме независими от държавата, покриваме естествено, това са едни кръпки, опитваме се да помогнем там, където официалните услуги не могат да се справят, но всъщност с нас се свързват жени, които понякога даже нямат нужда от последващата помощ, те имат нужда просто в този миг някой да им отговори, че да, това е нашия адвокат, ето ти телефон, това е нашия терапевт, ако имаш нужда да се чуете. Ресурса, много често жената носи цялото решение ресурс в себе си, когато не говорим за кризата. Затова се борим за ранната превенция. Трябва да сме като общество наясно, че е много малка крачката да побутнеш някой в по-хубава посока. Да попитаме, да създаваме изкуство, което пробужда. И двамата го правите. Как успяваш да не прегориш, Ники, ти лично? Оля, ходи на къмпинг, ми каза лятото, ама то още далече. До тогава ще устиска някак. Нали? И на терапия. И на терапия, добре. Ти как се справиш? От време на време прегарям, но успявам да се върна. Ами спорт, приятели, семейство, хубави емоции. Преподаваш ли? Преподавам, да. Студентите също ми помагат отскоро. Преподавам в Новобългарския университет и то е много интересно, защото когато отида на лекция, главата ми е пълна с някакви задачи за ден, защото са по принцип сутрин. И в момента, в който свърши лекцията, ми трябва около десетина секунди да се осъзная кой съм, къде съм и какво трябва да случи от тук нататък в ден. Тоест някакси изключително се фокусирам там. Але каза, че ще прекъснеш паузата с снимане, така че предполагам, че това е нещо, към което се стремиш и е едно от нещата в бъдеще. Да. Ами аз се опитах да се откажа от режисурата, но тя не ме пусна. Не те пуска. По никакъв начин и съм много щастлив, че ми предстои да заснема следващия си късометражен филм. Чакаме го с голямо нетърпение. Какво предстои при теб, при Improv? Имаме много вълнуваща година, защото за първ път и това, за първ път официално даже мога да го споделя, при нас на много ръководна стратегическа позиция ще започне жена Survivor. Ще запознаем всички наши последователи, партньори с нея съвсем скоро, в началото на февруари. И това е една моя мечта. Наистина тази организация да се движи и да е пълна с жени Survivors, които вдъхновяват. Аз лично съм се ангажирала и с проекти, които са извън България, за да може пък това, което правим тук, да го пренасям навън. Като модел. Наистина е много нужно. Не трябва да се подценяваме. Тук правим страхотни неща. Наистина България е мега яка. Имаше едно време такива графити. България е мега яка. Така че... Защото в нея има много хвърчащи хора. Много ви благодаря, че станахте част от така, това семейство, тази общност. Беше истинско удоволствие да си поговорим.
Много благодарим ви благодаря. Силата да е с вас, денонощието да стига, крилете да не увяхват. За всичко останало ние сме на линия. Да, разчитайте на нас. Наистина ви се възхищаваме. Благодаря, че бяхте наши гости. И вие разчитайте на нас следващия петък, хвърчащите хора.